Добро утро с Просвета у нас малко след 9 сутринта. В този час започва работата на Народното събрание. Парламентът ще обсъди правилата за изборите на извънредно заседание. Вчера депутатите отхвърлиха седмичната програма на Народното събрание. Така не се стигна до гледане на второ четене на промените в изборния кодекс. ГЕРБ, СДС, БСП и ДПС гласуваха въздържали се и така против дневния ред се оказаха 123 народни представители. От дневния ред отпада първо четене на промените в закона за политическите партии, които предвиждат намаляване на партийната субсидия от 8 на 1 лев за действителен глас. Отпадат и проектите за създаване на временни комисии, две от които за проверка на обектите на територията на лесопарк Росенец. Ако депутатите гласуват заседанието да бъде излъчено по БНТ-1, програмата ни продължава по БНТ-4. Бюджетът на държавата може да не бъде актуализиран, ако излезем от пандемията. Това казва в денят започва председателят на бюджетната комисия в парламента и депутат от Демократична България Георги Ганев. По думите му, в момента бюджета има дефицит, но при разумно управление е възможно парите да стигнат до края на годината. Това обаче включва спирането на добавките към пенсиите. Бюджетът е планиран тези пари да спрат някъде през годината. За това, което казвам, включва да спрат да се дават тези пари. Ако искаме да продължим да се добавят тези 50 лева за пенсионерите, тогава най-вероятно бюджета ще трябва да се ревизира. Доколкото гледах оценки, това включва някъде около 1 милиард и 300 милиона до края на тази година. Левове, които не са предвидени в бюджетната рамка. Освен това, колегите, които настояват за ревизия на бюджета, са внесли редица законопроекти, които натоварват бюджета с още допълнителни разходи отвъд тази рамка, която е заложена. И аз не мога да си представя как те могат да се случат без да се ревизира самия бюджет. Ако Министерството не може да докаже точно от коя станция в Гълъбово идва замърсяването и дали точно ТЕЦ Брикел са нарушителите. Актовете и глобите не решават проблема. Това каза в студиото на Денят започва министърът на околната среда и водите Емил Димитров. Изпълнителният директор на ТЕЦ Брикел Янелин Павлов заяви, че това, което се вижда от комина е въглищен прах и трябва да се докаже, че има реално замърсяване. И екоминистърът и директора на Брикел обаче подчертаха, че ако преди замърсяването в района било с превишение на нормите 60 до 70, сега то е само на 24. Дали ще направим акт или не? Това е най-малкото нещо. Ние ще направим акт след 3 години, някой ще плати акта или няма да го плати. През тези 3 години, когато идват да ни наблюдават, с кои очи аз да кажа сега на всичките това, тя е само една станция. Тя много рядко пуши, много рядко дава да се задейства. Но иначе полагаме всички усилия. И те дойдоха, като видяха как целият етаж пуши и комина пуши, който не трябва само при разпалване, и то се съобщава за това нещо. Отварят дискотеки и барове от днес. Те ще могат да използват не повече от 50% от капацитета си, съгласно заповедта на здравния министър в оставка професор Костадин Ангелов. Това е поредна стъпка към разхлабване на мерките, които бяха наложени заради пандемията. А в София от днес пътниците отново ще могат да си купуват билети от водачите на превозните средства в градския транспорт. Вече е разрешено и първата врата на превозните средства да бъде отварена на спирките, за да може да се използват пътниците за слизане и качване. От тази вечер Турция въвежда пълна национална карантина. Заради влошената епидемична обстановка мерките ще са в сила за 3 седмици. С изключение на някои професии, като лекари, полицаи и журналисти, работата се преустановява или преминава към дистанционен режим. Хранителните магазини ще бъдат отворени от 10 до 17 часа и ще бъдат затворени в неделя. Кафенетата и ресторантите ще предлагат само доставка по домовете. Общественият транспорт ще работи с 50% от капацитета си. Затварят всички учебни заведения, но хотелите ще работят. От наложените ограничения са освободени чуждестранните туристи. За преминаване транзит през Турция ще се изисква отрицателен PCR тест не по-стар от 72 часа. Джо Байден отбеляза първите 100 дни от управлението си с реч пред двете камери на Конгреса. Битката с COVID-19 беше една от засегнатите теми, като президентът на САЩ заяви, че предстои още много работа. Той изтъкна, че правителството му полага усилия за връщане на доверието в демокрацията и показва, че може да постига резултати.
нарече штурма в Капитолия през месец януари като най-лошата атака срещу американската демокрация от гражданската война. Джо Байден заяви още, че не се стреми към ескалация на напрежението с Русия, но предупреди, че Москва трябва да носи отговорност за своите действия. За първи път по време на реч на американски президент зад него седяха две жени – вице-президентът Камала Харис и председателят на Камарата на представителите Нанси Пелоси. Днес е Велики четвъртък, най-важният ден от Страстната седмица и първият преди празника Възкресение Христово, в който според традицията се боядисват яйца. Първото яйце трябва да бъде червено, с него се прави кръстен знак върху челата на децата, а после и на всички останали от семейството. В денят започва също спазихме традицията. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Павлета Терзийска.